победител. Четирите международни срещи, които ви обещахме в началото. Ние се прехвърляме вече и на международно ниво. Три рунда по 3 минути. В червеният ъгъл Лазар Лазаревич. Категорията е 62 кг. От Сърбия Лазар Лазаревич. Сърбинът ще бъде в червеният ъгъл. Ето го и него, Лазар Лазаревич, кикбокс клуб Ниш. От кикбокс клуб Ниш е Лазар Лазаревич. Симеон Наковски. Българският представител е от Скорпион Плевен. Симеон Наковски. Познато име в българските среди. Симеон Наковски. Атрактивен боец е Наковски. Учен бокс. Тогава Наковски взе своето място в ринга. Но нека да кажем, 3 рунда по 3 минути международен двубой. Лазар Лазаревич срещу Симеон Наковски. Червеният ъгъл от град Ниш, Сърбия, е шампион. Сърджо Радулович е треньор на Ниш. Е едноименният град. В синият ъгъл от спортен клуб Скорпион Плевен е вице-балканския. Радулович е част от националният отбор на Сърбия, част от треньорите, които са много успешният сръбски тим. Съответно, другата страна Симеон Наковски, представлявайки клуб Скорпион. Вече на някакъв път имахме възможност да споменем за Камен Пенчев. Първият световен шампион за професионалисти на България. Лазаревич с черните ръкавици срещу Наковски, който е с ръкавици с трибагреник. Профайт са избрали. Удобен, добър вариант за разцветка. Много добра идея. Наковски предпочита да изчака своят съперник. Виждате как го предизвиква да действа, за да може да оцени качествата му. Лазаревич се хвърля напред, което Наковски, познавайки стила му, няма нищо против това хвърляне, защото той си типичен файтер и само чака някой да застане на неговите тежки удари. Сваленият гард и отворените ръце на Лазаревич ще бъдат забелязани съвсем скоро от Наковски, след че греши сърбинът с тези пролуки, които оставя. Не знам дали е разучил Наковски, но Наковски удря силно. Рязък. Много рязък боец е той. С тежки респектиращи удари Лазаревич от самото начало да действа.
Добре се справя към момента Симеон Наковски. Обира тези тежки удари с гард. Успява да вземе и центъра в тези ситуации. Добре борави с комбинация ръце-крака или крака-ръце, което обърква Лазаревич. Ето сега добър усет от Наковски. Не пусна на лоу-кик, а Лазаревич дигна крака. Добро Майгери за първен път намери пролуката между ръцете на Лазаревич. Тежки комбинации. Крочета е прекъти от Лазаревич, но пък това доста ще го изтощи. Бъдете сигурни. Прибран Наковски, събрава хубаво гардаци. А Лазаревич хвърля много енергия в тези атаки, което ще го поизтощи и надали ще може в подобно темпо да изиграе трите рунда. Наковски с една игра, която показва леко съхранение. Може би това е неговата тактика да измори своят съперник, след което се разгърне. Добре борави с този кик в задният крак на Лазаревич. На някакъв път и го изненада. Хубав локик сега тук. И край на първи рунд. Тези 3 минути показаха, че Лазаревич е решил да победи. Видяхте с колко къс се спусна в първите 3 минути от началото на рунда до края не спря да атакува. А Наковски, като че ли играе малко хитра лисица като тактика. Прибира гарда, обира ударите, не допуска чисти удари, което е много важно в неговата ситуация. Тъй като Лазаревич хвърля тежки апперкати и крушета. Наковски обира ударите, леко сменя посоките, за да намали тежестта на ударите. След което пласира точни кикове, проверява доколко е бдителен с ръцете. Но сега не го видях да пусне тежък силен удар с ръце, но и това ще дойде. Към момента като че ли го опипва и го подготвя за това, което ще стане. Два тежки кика в бедрото отнесе Наковски. Повярва си Лазаревич след този първи рунд. Пореден тежък кик от негова страна. Тук тази ситуация обаче, ето че Наковски взе центъра, тук не му дава да избяга от въжетата. И ето че добра комбинация от Наковски. Издегна момента да пласира и хубав лоу-кик. Убира тези дори с лакти Симеон Наковски. Лазаревич малко позадъхан ми изглежда. Това задъхване и още цели 2 минути до края на втори рунд не предвещават малко проблеми. Даже напротив, опитен Наковски знае как да реагира в такива ситуации. Хубав лоу-кик сега от Симеон Наковски. Още веднъж опита да нанесе тежък кик с предният крак. Тук един десен попадна в главата на Наковски, но не беше отправен с сила. Случи се точно това, което очаквах. Лазаревич изхъби батерията и сега силата в ударите му е къде-къде по-малко. Сега вече очаквам от българина да поразгърне малко своите възможности. Добро ляво круше тук на Симеон Наковски. Пута да работи с удари в корпуса Лазаревич. Но добре, добре прибране българинът и не допуска тези удари да бъдат чисти. От своя страна, от тук от там, по едно круше, те се събират. Една минута време още. Аре, никъде не една, но 50 секунди. Не е малко. Хубав лоу-кик от Наковски.
Чудесно ляво круше от негова страна. Чудесно ляво круше още веднъж. Ето, че това се случва, което очаквах. Поизмори се Лазаревич еднаковски с опит и с добро издеване, добър тайминг. Още едно точно ляво круше нанесе еднаковски и разплати сериозно сърбина. Подготвя го за тежък удар. Видим кога ще дойде. Не дали, а кога точно това се получава. Край на този втори рунд. Като че ли тактиката на Наковски сработва. Изтощи сърбинът. Накара го да хвърли каквото имаше като запас. И идва времето, в което Наковски трябва вече да понатисне, да вдигне оборотите. Да включи малко по-сериозно ударите с ръце, които наистина знаем, че той притежава. Не е ги добре. Напътствия сериозни. Преди последния трън получава Радулович. Отправя Радулович към своя състезател Лазаревич. Начало на третия рунд. Дарим сега Наковски. Ще се разгърне ли? Малко мръсна игра тук. Започва все по-смело Наковски да преглежда къде са дупките по гардът. Очаквам, че Лазаревич все по-отворен ще бъде в тези вече 2.5 минути. Изтощението буквално е изписано по тялото му. Наковски се изглежда много свеж и като че ли вече е решил какво да го прави. Виждаме как се го намества, търси продуката в черния дроп. Лявото круше вече видяхме на няколко пъти, че пробива. Тези лекички късички удари са просто подготвителни. Колкото да отвлече вниманието, след което ще нанесе някакъв тежък удар. Страхотен ляв аперкът тук на Наковски. Много точно попадна. О, чудесно, Майгери в главата. Чудесно, Майгери в главата от Наковски. И назъбникът изпадна от устата на Лазаревич. Направо бе избит. Почува се тук Лазаревич. Изтощение, измори се. А и тези няколко апреката в черния дроп бяха усетени от него. В локи, тук още веднъж добър лок от Таковски. Добър лок още веднъж. Опитва се да спечели колкото се може повече време Лазаревич. Знае той, че начинът е да стои близко и да хваща и да разваля играта. Иначе може да пострада леко. Всяка една такава ситуация, в която остава пространство, виждаме, че в третия рунд веднага бива наказан от Наковски. Поредно Майгери в главата. Поредни удари с ръце от Наковски, завърших с лоу-кик. На няколко пъти тук виждаме как Лазарич опасно ниско навежда главата.
И въпреки те съвсем на косъм се разминават от него. Чудесен локик с цяло тяло и край на този трети рунд, край на този матч. Очакваме да видим кой ще е победител в този двубой. Международен матч. Лазаревич от Сърбия срещу Симеон Наковски, България, Скорпион Плевен. Очакваме фишовете на съдиите с крайно решение за победител двубоя. Първи международен матч за тази вечер на Pro Fight 13 Козлодуй. Победител с 3-0 съдийски гласа е боецът от Синята гал Симеон Наковски. И така, победител в този двубой, можем да кажем и така, боец БГ. Симеон Наковски победител с 3-0 съдийски гласа. Ето че в първият международен двубой за тази вечер излезе победител българинът. Страхотно представяне като за начало в тези международни двубои. А именно продължаваме с следващият такъв. Неманя Любкович. Отново от Сърбия. Неманя Любкович, категория 71 кг. Преминаваме вече в малко по-тежките. Двубой мога да кажа, че ще наблюдаваме един от най-големите български таланти. Един от тези, на които разчитаме да прославят българският кикбокс години напред. Често е ставало дума, че имаме едно страхотно младо поколение, което вече доказа своите възможности, развива своите черти. Треньорите работят много с младите състезатели и именно част от това младо поколение, от тези перспективни млади бойци, е и представителят на България от спортен клуб Патриот Дупница. Доброслав Радев ще вземе място си в синият ъгъл. Доброслав Радев, или както ние си го знаем в България, Добри, страхотно момче, страхотен спортист също така, спортен клуб Патриот. Пожелаем успех на нашето момче Добри. Не се и съмнявам, че неговият старши треньор Кирил Чакъров го е подготвил перфектно за този двубой. Нека да напомним, че съвсем скоро, преди няколко месеца, Добри спечели първия шампионски пояс за своята кариера на професионална гала вечер в Дупница пред препълнената зала. Тогава той спечели мачът си и завоюва шампионският пояс. Сега пред поредното предизвикателство на професионалният ринг. А това предизвикателство се казва Неманя Любкович. Добри Радев, един от тези, за които споменах, че са голямото бъдеще на българският кикбокс. Абсолютно съм убеден, че Добре ще го покаже.
Сигурен съм в неговите възможности. Познавам неговите качества и психика. Той е роден шампион. Кирил Чакъров от своя страна се грижи да развие неговите качества и да го направи още по-добър със всеки изминал ден. Ангел Иванов. Ангел Иванов ще бъде рефер на този двубой. Начало на този двубой. Любкович, червенъгъл срещу Добри Радев, синъгъл. Добри Радев, виждате, с бяло-зелено-червено на своят екип. И такива са и ръкавиците му. Защита и мигновена контратака. Много е бърз Добри. Широгери, виждате колко бързо го изпълни. Изобщо не си пролича какво направи. Добър поглед върху играта има Добри. Добър тайминг. Страхотно ляво круше тук нанесе. Поредна хубава атака. Ляво круше, десен прав, ляво круше. Бърз, отпусна. Точно какъвто и трябва да бъде. Виждате, зела центъра. Добри, много. Много добре изглежда погледнато отстрани. Предполагам, така се и чувства. Страхотни кикове. Рязък. Точен. Добра защита от лоукик. О, какво ляво маваши тук. Буквално препарира своят съперник Любкович с това ляво маваши. И изобщо не съм сигурен, че ще може да продължи двубоя Любкович. Добри Радев. За нула време записа нокаут на професионалният ринг. Страхотно, впечатляващо. Не знам още как да бъде наречено това е изпълнение на Добри. Перфектна техника. Чудесен тайминг. И виждате невярваща физиономия на Любкович. Какво му се случи за няколко секунди време? Ами случи му се това. Младото момче Добри Радев се качи на ринга и направи това, което може най-добре. Игра кикбокс и спечели. Браво, Добри. Винаги не радваш, когато си на ринга. Страхотно присъствие има това момче. В осмата среща от ProFight 13. Е боецът от синята гъл състезателят на спортен клуб Патриот Дупница Доброслав Радев! Победител Добри Радев, Патриот Дупница. За радост на всички българи в залата.